Ако искате да си купите мощен геймърски компютър като моя, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода G47 за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка от линка в описанието или използващите кода помага на мен и канала. Ръцачка. И добре дошли. На поредния епизод на... Собака готика нижнее подчеркивание 47 готик гнезде видях беше дат ремонтсом д доиска дате гушная мощи ши да этого твердый знак РД е странно да беше преди около 2 часа д. Окей, това беше епизода, така че не шугувам се. Взриви го! Готик щети кажани ще носи трай покаджи. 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 Готик, ще ти кажа нещо, ако си носи трай. Покаджи. Ехе. Варненското ей, трябва да идва от душата като оригнята. Но не смятам, че мога да се оригна, като ви кажа. Съседсна. Болен съм и ми купиха мишка. Чистита мишка, ама това звучи много странно. В смисъл, разболяваш се, майка ти идва и ти казва. Виждам, че си болен, знаеш кога? Вземе тази мишка, човек. Сърпрайз. Всеки ден преди лягане да пиеш по едно оринкова виж мишката. Подлежава на седмица. Така изкъртваш си малко парченце от мишката. Си пиваш. Идвайте на стрима, ба. Идвайте на стрима, ба. Чувате ли? Ще го видите някой от Intel, кажете му и това. Ти видя, тя ти погледна зъбите, мъж и кария си. Ооо, какво? Добре, миналия път бъгнахме играта, сега пак ли, какво правиш тук? Чакай сега. Какво правиш сега там го? Кво? Кво? Добре. Какво направихме, бе, човек? Защо? Слизай. Ти някакъв... Ау! И таби да... Знаеш... Аз правя релок, разбираш ли? Значи само... Извинайте, бъде... Аз ще отворя вратата. Добре. Искам да бе... Виж го, бе! Бо... Та! И да напишете в чата удивителна... Стига, бе, човек, сниде, бе! Оле, какво е сладко! Уе, мисти Солджер! Дайте на Солджер! Защо не мога да скокна горе? Е, чекай, топи же донет на 1 евро беше пуснал някаква песен, аз така не я пуснах, но съм тъпче, сам да ми коя песента. Милиони камиони, авиони, шампиони, се самя, се сам то прошал. Песон, съжалявам, човек, май тъл пръсках малко с зомби. Стоха дука, дед му вкарах. Мен, то ми изкара къла на... То ми изкара лайната. Буквално приведена. Измили се краката е! Що мириш на суджук? Положение, че аз като бях малък, още бях... Тък му бях тръгнал на училище май. И предните ми два зъба...
тръгнаха да ми никнат новите. Обаче, млечните ми зъби казаха fuck you bitch, we're the alpha teeth, няма са махаме от тука, good fucking luck. И вместо да се разклатят като нормални шибани зъби, те седят на мястото и новите зъби викат така ли абокуци вашата майка и почват да никнат от заре. Зад млечните ми. И гледаш, аз съм като шибана акула. У мен има водата на заболекар, той вика, и те с предните ще трябва да ги изкараме. Те не се клатят. И той вика, ми знам. И фана ги с клещите и ми изкара зъбите, човек. И без опойка и без нищо. И в началото такъв ти фащат зъба и той ти вика, ти няма да боли. Няма да боли. И при положение, и тията фаща такъв с клещите и само дърпа нагоре, ма направо ма дига с... Дига ма за зъбите, разбери, само се чуе. И някаква бахти болка в мозъка. И ми изкарва шибания зъб, на мен тръгва ми тече спърнал кръв от устата и той вика отваряй за друга зъб. И мен реакцията ми е никакъв шанс, един път ме излага повече ни. И вика отваряй, да, късмет брат, да ти изкара така изкара два зъба и той ти вика отваряй моето момче, първият път заболя, а вторият път вече няма да лъжи. Кажи, да бе брат. И после, що хората ги било страх от заболекар. That was not medicine. Пръдна всички. То се изряза и избяга от стаята, ле? Що отпуши? Подуши, това отпуши. О май гад, Матери! Сериозно, ле? Моли са да не дойде при нас. Бат Георги за душа. Толкова ли е зле, бе? Ние още не го усещаме, мама, страх. Сега ще дойде тон като метанче. Бално слъж. Не! Не, бе, не дей го развява насам, бе. Ще пусна климатика до духа към тебе. Ще обгаза и аз. Нека се помоля за душения готик. You came to the wrong neighborhood, motherfucker. Oh. Е, не е със стария телефон, ще трябваше го да... What the fuck? Ето че намерихме решение как да се качим горе. Стига да оцеля блока, де това ли е блока? Аз ли ми парашут? Оу, шит, имам. Оу. Отвори парашута, бе, келеш! Добре, защо не ми отваря парашута? Няколко пъти вече се е случвало това. Натискам... Това заслужаваш. Даже не е вика, човек, даже не е вика, не са прави. Стани на кюфти! Това заслужаваш. Какво означава ботълнек? Какво означава ботълнек ли? Когато си купи... Я скол кошки съм заклава, руино вино съм налава. Трикшот! Фак, бе! Защо? Мискликнах. Натиснах Ф без да искам. Натиснах Ф без да искам, не се шугам. Искам се разплача. Какво мислят вашите за това, което правиш това изстримането? Ще да цитирам на майка ми. А ти хубаво ги взимаш, тя спари. А тя спари нищо са. И трябва да си намириш някаква истинска работа, с тези пари не му се оправиш. Кажи ми даваш истински пари от това да ми правиш. Маля, майка ми, ако ме чуеш, ма приби човек. Се прибера. Прибера сега в Димитроград. Ако гледа този клип майка ми, прибера в Димитроград. И в
момента, в който се отвори вратата, ще взема една точилка от тия на детските дебелите, така между очите. Трябва ще бъда, така ще ме погребат, главата ми ще е сплескана тук от точилка. Така че да, пичове, надявам се, че този епизод ви е харесал. Ако ви е харесал едитинка и самия епизод, може да праснете един лайк, защото иначе Пресли ще дойде и ще легне в леглото ви и ще ви каже на ушенци, що не лайкна клипа е. Това тук спите. Аре, чао Ютуб. Идвайте на стрима, ба. Това беше всичко за днес.